Вие разбрали ли сте се да снимате? Не, Мила, аз... Не, ти второ какво вариш тази година? Влизам с Фомато да намеря моя състудент Петър Денчев, който е режисьор на тази вечершното представление. Да видя къде е. Петю! Здрасти! Как си? Все по-добре и Много по-добре. се радвам да те видя. И аз тебе. Тук сега в театър Солато стоим декора на веднъжкото представление на Кеца. Хващам началото, така ли? Хващаш точно началото. Добре. Ако искаш, може да си продължим разговора. Айде да влезем някъде другаде. Влизаме в гримьорната на Сфомато. Валя. Добре. Валя си тръгна сравнително. Позиционираме. Така, И какво позиционираме. днес, какво ще има две представления? Да, едно от 17, едно от 20 часа. Става дума за политическа и социална сатира. Сюжетът се върти около едно извадено око на един протестиращ от един полицай, който е стрелял в тълпата по време на протест и без да знаят за самоличността си, двамата герои, всъщност протагонисти, се срещат на една вечер и преминават постепенно през най-бруталните и най-банални разговори за политика и за това какво трябва да се случва в живота. Така убежденията в спектакъл, в крайна сметка, по време на случващото се променят ли си по някакъв начин убежденията? Не точно. Всъщност пиесата среща на много ниско ниво, на възможно най-ниското социално ниво убеждение. Чакам Петър Денчев да приключи с декора. Пушката наистина гръмна, няма лъжа, няма измама. Имаше много динамика, много екшън. Актьорите бяха супер, но успях да се срещна с един от тях. На тази среща бях доста притеснена, но му благодаря за откровеността и за живота, който вкара в видеото ми. Той ми сподели, че
има проблем с гласа и не е сигурен дали ще успее да издържи двете представления и да се раздаде. Да ви кажа честно, въобще не се усети в вечерта на спектакъла и той се раздаваше на 200. А сега е една много непринудена среща с Симеон Лютаков, който участва в представлението. Ще минем за малко да го видим с Петър Денчев. Някакъв проблем с гласа, но една такава сливица с устата. Но ще се справя някак си. Значи на репетицията няма да крещеш, защото по принцип няма да крещеш. На второто, ако е останало глас, ще го пуснем където трябва, но така ще карам по-леко. Да, питай, говори си с нас. Айде си говоря с вас. Да ви смачкам. Смачкай. Всичко. Да. Еми ще ми кажеш някакви неща за тази вечер, освен че няма да имаш глас. Не реши, как няма да имаш. Защото аз ще го гледам в 5 часа, така че... Специално за тебе ще... Нали? Добре. Не знам какво да ти кажа, бе. Мисля твоята роля, не знам какво... Моята роля. Ние много си обичаме това представление. Някакво много е специално за нас, защото е много адекватно. Лично аз имам много дълбока нужда да комуникирам с публиката чрез такива адекватни неща, към които съм лично съпричастен. Много мразя художествени обобщения. Това е втриса направо. И в случая нямаме никакви художествени обобщения, напротив, имаме остра конкретика. Супер. И това ме радва много и на кефи. Това мога да ти кажа за представлението. Иначе мога да разтягам около 12 часа. Не, няма нужда. Това е същината на нещата. Това е по-лайк. Супер. Добре. И така, Петю много ме спечели с тази пиеса, аз трябва. И така не знам дали знаеш, ама между нас тръгна едно много яко приятелство посредством работата, която работихме, което приятелство много ценя. Ето сега за първи път го казвам. Адски много ценя нашето приятелство. И така. Добре. Много ти благодаря. Това беше от днешния ден. Опитах се да покажа някакви неща, които зрителят не може да види. Ако съм ви запалила по този спектакъл, ще сложа линк под видеото, за да видите кога и къде може да гледате представлението. Ако ви е харесало моето видео, дайте по един лайк и махни се, бе! Те моля те, ако ви е харесало моето видео, ако ви е харесало моето видео, дайте по един лайк и се запишете за моят канал, за да може да следите следващите ми видеа. Това е много важно за мен. Иначе може да коментирате под видеото, какво ви харесва, какво не ви харесва, какво бихте искали да видите, какво не бихте искали да видите. Коментирайте, това е важно. Благодаря ви за гледането. Плаче. Край, не мога да снимам повече. Бебето плаче. Съжалявам, каквото се е получило. Бебето плаче горе, така че отивам да го взема. Махни се от тук, Трип. Пушката наистина гръм. Между другото, пушката наистина гръм. Между другото, пушката наистина гръмна. Няма лъжа, няма измама. Няма да плачеш, мамо, моля ти се. Марш от тука, Трип! Не мога наистина. Боже. Бе, как ме изплаши! Това беше от днешния ден. Опитах се да покажа някакви неща. Пак загасна.